Здравейте, аз съм Тодор Тихомиров Тодоров и от днес нататък вече искам да ви кажа лично, че започвам мой YouTube канал, в който редовно ще качвам видеа, минимум 3 пъти в седмицата, свързани с опазването на природата. Сега скоро ще почне лятната ваканция и най-вероятно е да снимам на този фон, който е зад мен. В рамките на 3-4 до 5 дена аз ще направя моя YouTube канал и ще започна да качвам видеа. Всеки понеделник, сряда и петък ще качвам видеа. Дълги примерно по 15-20 минути максимум, в които аз правя различни неща, хвърлени на улицата. Примерно, виждам някакво пластмасово шише, взимам го. И правя различни неща, каквито ми хрумнат. Например, аз в момента съм измислил много идеи. Имам много така да се каже приспособления, с които мога да ги започна. И заради това правя този клип, за да ви кажа, че ако вие в момента ме гледате и не сте скролнали, аз много искрено ще ви благодаря. Когато започна този YouTube канал, първото видео ще бъде качено, може би, понеделник в 4:30. Защото не винаги ще мога да качвам, даже някои дни може и да не мога да качвам, така че само от сега да знаете, всяка събота и неделя, ако не съм качил през седмицата видеа, съботата и неделята ще качвам видеа. Мога да правя и по-такива кратички, когато имам по-свободно време, и вие да ми пишете отдолу на коментар какво искате да бъде следващото видео. Много ви благодаря, надявам се този канал да ви хареса и да събере много абонати.